Основният принцип при избор на плочки е спрямо размера и дебелината. Те могат да бъдат широкоформатни, за големи и модерни пространства, както и плочки с по-малък размер за малки помещения и декоративни зони. Избора на формата зависи от предпочитанията на клиента. Дебелината на плочките се определя от мястото на монтаж. По-дебелите плочки са подходящи за под, може и на стена, но конструкцията трябва да го позволява. По-тънките плочки са подходящи за стени, защото не натоварват конструкцията. При гипсокартон се използват по-олекотен вариант плочки, а при тухлени или бетонови стени могат да се лепят по-тежък вариант плочки, защото издържат на по-голямо натоварване.